При баба и дядо. Гергана и Антон са брат и сестра. Гергана е на 10 години, а Антон на 8 години. Гергана е с тъмна коса, а Антон с руса коса. Гергана носи розова тениска, а Антон синя. Лято е. Тяхното семейство решава да отиде на гости за уикенда при баба и дядо. Те живеят в едно малко село. Селото е на около 2 часа път разстояние. Тръгват в петък следобед с колата. Когато пристигат, баба и дядо ги чакат на входната врата на къщата. Те се прегръщат и целуват. Всички са щастливи. Баба и дядо имат домашни животни. Те имат няколко агнета, крава и прасе. Те също имат кокошки, които снасят яйца всеки ден. Яйцата са много вкусни. Много по-вкусни от тези, които се продават в магазините. Имат и зеленчукова градина, където отглеждат зеленчуци. Домати, краставици, чушки, лук, магданоз. Произвеждат и домашно сирене. Въобще имат всичко необходимо за една хубава шопска салата. Маслината на върха е турска. В двора има и плодови дръвчета. Череши, вишни, сливи, ябълки, круши. Тази година имаше и много едри и вкусни ягоди. През лятото децата най-много обичат да ядат диня. Дините на баба и дядо са най-сладки. Освен това, недалече от къщата имат и лозе. От грозето правят домашно вино и гроздова ракия. Децата обичат да ходят на село при баба си и дядо си. Там всичко е вкусно. Баба прави най-вкусната баница на света с панак и сирене. Те обичат да ядат баницата с домашно приготвено овче кисело мляко. Обикновено през лятото има много деца, с които Гергана и Антон играят до късно през вечерта. През лятото дните са дълги. Ваканция е. Децата не ходят на училище. Те могат да спят до късно на следващия ден.